Продължаваме темата за бъдещата национална стратегия за детето. В студиото сега е Христо Лъвчев от Сдружение Когито, който е един от организаторите на скорошните протести в София срещу стратегията. Здравейте, добре дошли. Здравейте. Преди да започнем разговор, предлагам да видим едно кратко видео от протестите на 11 май. Стратегия не трябва да има по никакъв повод. Смятам, че връзката между родители и дете е нещо свещено. И единственото право за благоденството на децата е родителите и тяхната намеса, тъй като те отговарят на 100% за тяхното здраве и за тяхното развитие. Аз искам пълно отхвърляне на стратегията, не пренаписване, пълно отхвърляне. Притеснението си, че се наливат едни пари от Европейския съюз, които идват от държави, в които ние знаем какъв е модела за гледане на деца. И преди година-две се нашумя достатъчно със случаите в Норвегия. Така че не мисля, че европейските пари трябва да ни управляват как се грижим за децата. Вели сме и преди това без стратегии. Да, миналата година пак е имало стратегия, по-миналата година също е имало стратегия. Но ние сме първенци по изпълнение на това, което ни се диктува отвън, а то не е в наш интерес. Да, господин Лъвчев, нещата, които чухме, са доста крайни. Обявяват се напълно за премахване на стратегията. Наистина ли не трябва да има такава стратегия? Вижте какво, един документ, дали ще съществува или не, тук няма никаква крайност. Сега аз представлявам една организация на 100 000 родители и пълнолетни хора, които са преценили, че могат да си гледат децата без стратегия. Обичам да давам този пример. Моята прабаба Елена Лъвчева е отгледала 8 деца без стратегия. Другата ми прабаба, Варвара Сотирова, отгледала 5 деца вишисти без стратегия, като 4 от тях с 2 учителски заплати са ги изпратили да следват Западна Европа. Разбира се, те са и работили и следвали, но това показва, че българският родител е доста добър родител и като цяло не му трябва стратегия, която да се отнася за всички родители. Сега, необходимо е законодателство, което да помага за децата, които са изпаднали в неприятни положения. Починали родители, нямат близки роднини, семейства, които са изпаднали в крайна бедност, да им се помага. Разбира се, такива неща са нужни, но не е необходимо да е стратегия, имат си закони в тази държава. Проблемът тук е, че в законите е пипано, и то много скоро беше пипано. Март месец, сега май месец, точно по време на протестите, и в тях е пипано в посока, в която е дефинирано стратегията да отиваме към детско правосъдие, да приватизираме целият социален сектор, който отива към едни НПО-та, свързани с три организации, които идват отвън. Добре, това все пак е европейска практика. Наистина не изобщо, трябва ли да спазим... Само за момент. Изобщо не е европейска практика хората да допускат чужди фондации да се намесят в вътрешните работи и в отглеждането на децата. Европейската практика е изключително разпространена в Норвегия, където провала на службата Барневерен е повече от очевиден. Има изключително организирани протести в самата Норвегия. Организацията на Обединените нации отне статус А на Норвегия като отличник в спазването на човешките права и го превърна статус Б. И в момента норвежците нямат право в доста от комисиите на ООН да участват, именно заради тази служба Барневерн. Изключително напрегнати са взаимоотношенията с няколко държави от Източна Европа, като Чехия, Полша. С България не са толкова напрегнати, защото имаме политици без гръбначен стълб. И без много гръбначен стълб. Айде да кажем, че поне хрущявна структура би трябвало да има някаква, що мога да отида до Народното събрание. И стигало се до взаимно изхвърляне на дипломати, като Полша, която изхвърли един консул на Норвегия, след като Норвегия изхвърли един консул на Полша, който наистина бранеше полските деца, отнети от такива служби. Това не е масовата практика в Европа, но се финансира богато, за да стане масова практика. Ние направихме един обзор на 250 НПО организации, които бутат това да стане. Те много, много просто се виждат, има сайт на Министерски съвет, където се обсъждат новите стратегии. Вижда се кой е за и кой е против. Между другото, за са около 10% от участниците, но те са огромна масовост от организации, които
обаче всъщност прикриват зад себе си около 500-600 основни човека. Всичките тези организации ние наблюдаваме, че основно са финансирани от три места. Отворено общество, Норвежки финансов механизъм и фондация ОЛК. Което ни говори, че който плаща, за да се провежда такова законодателство в България, той поръчва музиката. И на практика в тази стратегия имаше основните моменти, които са залегнали, са подобни на организацията Барневерн в Норвегия. Кои са те? Основните моменти са детското правосъдие, намесата на държавата в възпитанието на всяко дете в държавата, в всяко семейство, правото на социалните работници да влизат в семейството и да преценяват това дали е правилното или не е правилно, независимо, че може да става дума за едно съвсем нормално семейство. Ще ви дам примери. На българско семейство в Норвегия отнето едното момченце. Пардон, този случай не беше отнето. Те са си тръгнали. Оттам веднага след тази забележка в училище са казани момченцето, че ще го отнемат. Извинявайте, не бива да се бърка случаите, трябва да сме много коректни. Момченцето му казали, че ще го отнемат от родителите, защото сестра му дала фили с бял хляб и шоколад, което било много вредно за него. Нали, разбирате баланса на едното и на другото. Отнемането на дете е изключително тежко събитие за всяко едно дете, да излезе от сигурността на мама и тати. И срещу една бяла филия, нали, с шоколад, както се казва, тук не се преговаря, тук се казва, ние взимаме. Това семейство се е прибрало в България набързо. В България се отнемат по всякакви поводи. Няма ли течаща вода в апартамента, креватчетата били с едно по-малко в къщата, отколкото те си представят, това за едно село в Плевенско. Тоест има конкретни случаи на отнети деца в България? Много конкретни случаи. Има изключително безстрашни адвокати, които без да взимат хонорари обикалят цялата страна, нещо като хвърковата чета са, които се опитват колкото се може повече деца да отърват от системата. Системата им трябва повече деца отнети, защото са обучили страшно много приемни родители и не могат да ги натоварят за достатъчно на деца. Добре, но в крайна сметка тази стратегия не може да отнеме дете сама по себе си като документ. Тя е документ, тя е рамков документ. Точно така. Това го прави съда. Но рамковият документ казва какво ще се случи, как ще се променя законодателството. И конкретно, покрай Закона за социалните услуги, тук забележете, това е закон, който изключително раздава пари на НПО-та, които раздават социални услуги от своя страна на деца, на възрастни хора и така нататък. Покрай този закон е пипано в Закона за закрива на детето и депутатите не са се усетили, че радикално са променили смисъла на Закона за закрива на детето. Това се случва на 7 март, докато още се обсъжда въпросната стратегия, т.е. хората са вторачени в стратегията, но тя изпълнява ролята си да затвори очите и да не внимават в съществените неща. Същественото нещо в случая е, че е променен Закона за закрива детето, който въвежда няколко категории, които са изключително смущаващи, тоталитарни и направо се чуда как са ги проспали. Кои са те? Тези тоталитарни значи, методи? Подаването на сигнали, което чисто и казвам просто език си е донос. От всеки, който забележи някаква нередност. От всеки, който забележи някоя нередност, може и да е анонимен. Няма категоризиране на сигналите. Няма сериозна преценка за меродавност. Един социален работник трябва да прецени дали му се струва, че сигнала е меродавен или не. Няма никакви критерии как да се направи. И веднага се свиква една група от професионалисти, полицаи, прокурори, общинари, от всякъде, включително и от НПО-та, т.е. от организации, предоставящи социални услуги, които са финансово заинтересовани да вземат едно ако е дете и да направят някой друг лев чрез социални услуги, искани или непоискани. И правят Dream Team между 11 и 15 човека, като ги изброяхме в закона, колко са на брой, който има право да се намесва както си иска в живота на това семейство, което е изключително недопустимо. А сигналите... Това според стратегията ли? Не, това е вкарано в закона. А, в закона. То е в закона вече. За щастие, тази част все още ще започне да действа от 1 януари следващата година. Но е вътре. И е записано от кога действа. Добре. Само за момент. Да. Тези доноси може да са анонимни, т.е. съседа може да ви тормози за нещо и накрая като му дойде до тук от това, че не сте съгласен с него, прави един сигнал до Държавна агенция по закрива на детето и машината почва. Проблемът е. Телефонът на Държавна агенция за закрива на детето, националният телефон за детето, всъщност не е на агенцията, а е на НПО. НПО, фондация Animus. Имат една хубава вещица, която яхнала метла като емблема и тези дами, които така
солидни и уважавани дами, като им се обадиш, ти си мислиш, че се обаждаш на държавна агенция. Не, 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 не. Ти се обаждаш на частна фундация. Как, нали има която... сайт, има телефони? Как... На сайта, на държавния сайт не пише, че този телефон е на фундация Animus. Ти отваряш сайта, виждаш телефон национален за детето, обаждаш се, мислиш си, че се обаждаш на държавна структура. Не, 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 не. Обаждаш се на частна структура и в техните отчети даже пише, че са имали проблеми с Държавната агенция за закрила на детето и вече и физически телефона не се намира при Държавната агенция. Те си го обслужват някъде другаде. Да, нещата, както ви казвате, вие звучат доста плашещо. Не, приватизирано. Приватизирано. Има доходи. Тоест, говорите... Гласувани са ни 180 милиона допълнително тази година. Финансови интерес ли е водещия тук? 180 милиона, това си да. Е супер интерес. За тези доставчици на социални услуги и те тази година трябва да ги усвоят. И няма достатъчно отнети деца, за да ги усвоят. Значи, доносите могат, освен да са анонимни, те могат и да са задължителни. Задължават се медицински лица, лекари, акушерки, медицински сестри от родилните отделения, още докато вика майката в болките да си, да докладват. Те трябва да докладват и семейните лекари. Учителите в училищата са длъжни да докладват. Ако сина ви отива на училище, спъне се, падна и стане синина, задължени са да докладват, че има опасност от домашно насилие. Аз цялото си детство само с синини съм ходил. Не знам вие как сте били. Как е било при вас? Да, е, така беше наистина. Да, винаги съм бил палав, хората около мен винаги са били палави приятелчетата, всички сме били целите в синини и пак всичко си беше наред. Това, което искам да кажа, че не само, че е задължително доносчето, то е задължително за абсолютно произволни неща, които не може човек да, да им сложи границите. Риск от бъдещо изоставане как ви звучи? Доста пожелателно. Чуваш, че човека казва нещо да. И извънш преценяваш, че о, той след 4 месеца ще си изостави детето. И пишеш донос или се обаждаш по телефона. Може би си има предвид неговото поведение в този период, който предшества изоставането. Само за момент. Никой не може да предвиди бъдещето. Това е гадателство. Риск за бъдещето. Рискове от психическо, за психическото развитие, нравственото развитие, физическото развитие и така нататък. Това са абсолютно произволни понятия, които са разтегаеми като ластик. Риск за нравственото развитие. Същите НПО-та вече 20 години правят джендърско обучение в нашите училища. Между другото, нещо, което не е още дало добри резултати на Запад, си го експериментират върху децата. Какъв е риска за нравствено развитие? Американската асоциация на педиатрите прави сигнал за такива обучения, че могат да предизвикат джендър изкривявания още в пубертетска възраст и особено медикаментите, които се препоръчват за такива случаи. Много сериозно писмо от истински професионалисти, не от НПО активисти. Опасност за физическото развитие. Ми всяко дете, което спортува екстремен спорт, има опасност за физическото му развитие. Да ги отнемаме ли от родителите или не? Няма никакво пояснение. Бедността, вече по-късно, май месец, на 2 май и на 7 май, в Държавен вестник се появяват едни документи, в които има едни въпроси за преценка за риск и се оказва, че ако материалните условия не са достатъчно добри, вече детето почва да го преценява, че е в риск. Извинявайте, но тази държава се развила изключително бурно 30-те години на миналия век. Семейства били с по 5, 6, 7, 8, 9, 10 деца. Не са били идеални материалните условия в никакъв случай. Били ли са в риск от изоставане? Така са си държали родителите за децата. Какво означава бедността, от кога стана фактор за риск? А и между другото, това вече се практикува от социалните работници. Добре, разбрах гледната ви точка. Наистина има протест сега нов на 19 май. Но в край 19 май от 6 часа в София. Това е само за София, да. След което и София, и цяла България правим огромен протест. Надяваме се над 30 населени места. Миналия път бяхме 27 населени места на 21 май. Но в крайна сметка вие постигнахте вашата цел. Стратегията е спряна така или иначе. Това нищо не означава след като се е внедрили. Нали знаете, боят е забранен, но не е отменен. Стратегията е забранена, но не е отменена. Тя си влиза абсолютно регулярно. Всеки през една, през две седмици вкарват нови документи. В Държавен вестник се вижда на законово ниво и на подзаконови нормативни актове. Тя работи. Добре. Да, бяхте ясен наистина достатъчно. Благодаря ви за този разговор. Всичко добро ви желая. Уважаеми зрители, това бяха социални профили. Гледайте ни следващия път. Довиждане.